Здравейте, днес ще ви покажа как да работите с флашка. Първо, мушката си флашката в USB-то. После кликате на компютър и ще ви излезат такива неща. Вие кликате ето на това, където пише сменяем диск. И ако нямате нищо, нали, това. После взимате файл и той ще ви се смени. Ето, защото нищо не взема място, ще го изтръгна. После, за да не навредите на компютъра или на флашката, кликате ето тук. После тук. И ще ви излезе това. Вие кликате на второто. Ето на това. И ще ви излезе, че безопасно може да премахнете вече флашката. Надявам се клипът да ви е харесал. Лайкнете го, абонирайте и коментирайте и до скоро.